Аз съм Светлин Наков и вдъхновявам хиляди млади хора да се захванат с програмиране, технологии и да направят по-хубав живота си. Подкрепям InfoStart, защото харесвам, когато младите хора се занимават с нещо градивно, със своето образование, със своето изучаване, да научат една професия, която ще им даде работа в най-търсената индустрия в света, в IT индустрията. Моята роля в проекта е да вдъхновявам хората и да преподавам в един от курсовете, по-конкретно в JavaScript програмирането. InfoStart ви дава шанс да получите качествено образование, практически знания и опитни лектори в цяла България. Чакам ви през май за курс по JavaScript. Влезте на infostart.eu и се запишете за курс по програмиране още сега.